Чай сега видим какво ще ми се падне от кейс. Ще го отваряш ли? Вече върти. Вече върти даже. Не ги! Какво? Не баш. Близо беше. Братал, дай аз да отворя. Чакай, това Ако мина. отворя че О, не! Не, това не е реално, братле! Пусни си стрима! Какво е? Братле, пусни си стрима, бързо! Пуснате! Просто пусни стрима! Не. Ема той е с голям дилай. What the fuck, човек? What? Айде да казвам. Майко мила! какво се налага? Майко мила! Чакай ли, бе? Чак съм баннат от сървъра, от Twitch-а ти, братле. What the Так с големи букви. Кажи, бе, What брат, the какво fuck, Иска братле? да видим на стрима, чакай сега ще видим. Или Ах! му се е Мен не паднал, ми завежда стрима му, бе, брате. или му се е паднал някакъв ас. Ножка! Ножка му се пада. Това ножка? Марбъл, фейн. Братал, това вече е... Как намаза? Ah! Я да имаме плейсайда. Типа прееба точно не можах да видя. Ма това от кутия ли, бе, брат? Кома направиш? Байонет Марбъл Фейс, братле. Леле, майко мила! Колко струва това чудо? Боже. 200 ключа някъде. Ох. 80-90. Смятай, братле. Адаш? Колко време? Колко време? Колко време? От тебе търпение, братле, заклевам се. Ама не, бе, брат, виж малко, бе. Това от кутия ли ти са такова? От кутия ли?